разкажем, да попитаме, вие да попитате хората, които организират това световно първенство, какви са очакванията и до къде сме стигнали. Иван Попов, председател на организационния комитет, постани да кажеш. Заместник кмета на Пловдив Стоян Крюков, националният тренер, старшият национален тренер по гребане, Домена Некова и нашия организационен секретар Даниел Писов, който е, когато стане въпрос за точни цифри, това е човек. Да започнем най-напред с господин Попов. Колко са до сега отборите, състезателите, треньорите, които са заявили участие за тогава световно първенство от 19 до 23 юли? Първо искам да приветствам добре дошли всички журналисти, господин Тютюков, господин Найкро. Радвам се, че така събрахме се да представим това, което предстои на Пловдив. И то не е малко, то е световно първенство за мъже и жени до 23 години. Пловдив има опит в организацията на световно първенство, това ще бъде трети първи за нас в тази рискова категория. За наша радост, за сега поне, заявка ще бъде нормално. Вече са заявили участие 19 страни с 826 състезатели. Тези 19 страни са големите отбори по гребане. Все още малките европейски и паневропейски отбори не са на тази заявка, но нашата практика, че ми изсочи, че това става някъде около месец май. Те сега трябва да се подготвят съставите, за да знаят с кой ще участват. Не е необходимо според мен да изборяваме всички страни. Но тук са и Австралия, Германия, Нова Зеландия, Великобритания, Франция, всички водещи страни от гледа. Така че моето мнение е, че ние ще имаме възможността да наблюдаваме едно много широко състезание на много високо ниво. И към това, като добавим канала, който е един от най-бързите света, се надяваме на да се изкушава. Организационният комитет с какви задачи до сега се справя, какво ще предстои? На практика, за това първенство организационният комитет няма кой знае колко много работа, защото за миналите първенства община Пловдив, организационният комитет, Министерството на спорта вложиха доста средства и ние на практика сме готови да посрещнем първенството. Има някои козметични ремонти, които трябва да бъдат предприети и те са старе трябва да се подменя, трябва да се поддържа. Те са по финалната кула и най-важното, което трябва да направим, е да приведем общите банни туалети в изискването на КИС. Тоест всички съоръжения вътре трябва да бъдат защитени. Тече обществена поръчка, надяваме се все скоро да не изключи много да се изпълнение. Така че спокойно ще се свърши работа. Ще носим ли маски? Не, за сега не. Ще даваме ли? Не, няма да има тестове, но ще запазваме COVID-изискването от 2021 година, защото те донесеха много успехи в един такъв период, когато целият свят се тресеше от епидемията. Ние направихме едно световно първенство и не допуснахме нито един състезател да се зарази. Отборите, които ще дойдат, те си идват с лодките или къде ще слагаме тия лодки? Имаме достатъчно места. Значи това първенство все пак е по-малко голямо световно първенство, а ние поехме едно голямо световно първенство 18-та година. Всичко това, което виждате на плаца, е правено в 2011 година за европейското първенство, което беше второ поред, проведено от световното европейско първенство за подемане. И ние бяхме втори като домакини. Ние ми ставаме 240 лодки, които очакваме около 10. Те всички ще си дойдат с лодките или... Някои по-лодки под найем, договорят с производителите, тук им карат лодки, после ще ги пръщат и така.
тези стъпалки. Да, и повече това. Не говорим за по време на... Да. Тоест е възможно да дойдат с лодката и да я продадат. Да. Или на нас, или на някой отбор от Европа. Да. Защото цените на използваната лодка са по-ниски, а тя е използвана и носи състезание. Да. Каква, господин Петков, каква е работата на общината, която е свършена до сега? С какво подпомагате Световното първенство и какви са очаквания? Добре, и другия странен въпрос. Какви са ползите за града? Добре, много станаха въпроси, като говорим един по един. Отзад напред за ползите има такива изследвания между 5 и 10 милиона евро за градската икономика при домакинството на едно такова състезание. Има правени такива изследвания научни. Така че е добре за пловдивската икономика, хотели, ресторантьори, магазини, таксиметров превоз, обществен превоз, тъй като те ползват шатъри от всеки хотел, които се наемат от пловдивски фирми изпълнители. Така че ползите за мен са безспорни. И господин Попов каза, това е третото, да, това е третото първенство, но тази възрастова група, че ако не броим 99-та, започнем от 2011-та година, да броим сигурно е 10-то или 11-то първенство от голям ранг световно европейско първенство по дребане или кръг от световна група. Така че, както каза и той, ние сме готови, нямаме притеснения. И община Пловдив и организационния комитет са правили това упражнение вече 10-11 пъти. Така че по отношение на организацията нямаме големи притеснения. Основните ремонти бяха извършени още през 2011 година, тук по подобрението на канала. Всяка година след това, 2012, новите сабликални и така нататък, следващи първенства, ние сме надграждали. Включително и 2018 и с външния асансьор, за достъпна среда на финалния комплекс, която тогава липсваше. Така че смятам, ще се представим добре. Върви обществената поръчка, имаше обжалване. Ние обикновено стартираме административно една година преди първенството. Процедурите по обществени поръчки, по ремонтите, и като виждате има обжалвания, има забавяния. Така че мисля, че този път сме в тайминг на езика на гребането, в срок. И съм сигурен, че ще се представим като един достоен, като един перфектен домакин, както тази господин Попов, това е може би най-бързия канал, най-бързата вода, и да се надяваме на добро представяне пред родна публика и на нашите състезатели. Разпознаваемостта на Пловдив в света, икономически фактор ли? Да, със сигурност имам доста акредитирани журналисти, особено на първото световно, което мисля, че беше след Европейското 2011-2012 година. Имаше и две страници, Пловдив се завърна в Нью Йорк Таймс, не бяха пратили познати от щатите. Така че географията е огромна, вие чухте отборите на Австралия, САЩ, Нова Зеландия, Китай. Медии от цял свят търсяват това състезание. То е една много добра реклама за Пловдив. И това е много трудно да се измери, тази реклама в средства, трябва да платиш, че е много сериозна сумата. Нека да да ни подскаже Даниел, какво ще се случи с пловдивските хотели, с пловдивските ресторанти, а и икономическата част на нищо да е. Да е засегнено. Ами, знаете, 1200 души гребци, колко още ще дойдат? Ами, като казваме 1200 души гребци, имам предвид, че първо от чисто спортистинския персонал идват и масажисти, треньори, лекари и така нататък. Цифрата естествено нараства. Но другата публика. Именно, в смисъл, другата полза за града, особено при младежките и юношеските първенства, че много от родителите на участници идват също да ги гледат. И са много по-мотивирани да дойдат, отколкото едно голямо световно първенство, което е малко по-професионално като характер и там вече всеки гони резултати. Докато при юношеските и младежките има го и дали, елемента на семейство и приятели, което също е една много голяма полза за града, защото иначе тези хора по никакъв начин не биха се докоснали до град Пловдив. Тези, които е редовна публика, вече са идвали сигурно и на предишни първенства,
новите хора, които за първи път са докосват до България и до Пловдив по линията на юношеско или на младежко първенство, са много ценно за града ни. Говорихме ти, че ефектът е основно в отелите, транспортните фирми, магазините, но той в крайна сметка се усети от всички в града, защото това са нови пари, които идват в икономиката на града и евентуално се завъртат. Мисля, няма да останат само за хотела или в магазина или в ресторанта. Иначе, чисто така в цифри да си говорим, заетостта на леговата база в град Пловдив се покачва с по 40% само провеждането на първенството в месец на първенството. Така че това е, нали, да ни кажа от рамка на Пловдивския панер в добрите му години, но горе-долу до натам отиваме. Накратко, това е смисъл, ако има по-конкретни въпроси. И нека да преминем към самото гребане. Важно ли е за българските традиции това световно първенство? Едното е участието в него, но другото вероятно е да видиш новата световна вълна в гребането и да си представиш своите сили спрямо най-добрите. Разбира се, всяко едно световно първенство е отговорно за всеки един състезател. За един национален състезател да се състезава пред родна публика, най-вероятно, аз не мога да кажа от своя гледна точка, за съжаление никога не съм се състезавала на международно състезание тук в Пловдив. И най-вероятно тръпката, това, което изпитва един състезател, е нещо, което е по-различно от това, когато се състезава на световно, европейско, олимпийски игри навън. Тук пред родна публика е малко по-различно. Вълнението към състезател, отговорността, ангажираността извън самото състезание е много по-различно и най-вероятно ще бъде малко по-притеснително. Това го преживяхме 21 година, когато беше тук световното първенство за юноши и девойки. Видяхме по най-малките какво е да се състезаваш пред родна публика, пред родители, близки и така нататък, приятели. Наистина е малко по-вълнуващо. Надявам се обаче нашите състезатели да успеят да се справят именно с този момент и с тези вълнения, защото те ще бъдат различни от това, когато застават на старта, да покажат това, на което са способни. Кога ще изясните колко лоти и български ще участват на състезанието? Ами аз мисля, че края на месец май вече ще сме наясно с това, кой в каква дисциплина ще участва. За момент имаме горе-долу изяснени две дисциплини. Това е скиф при мъжете и двойката без. В скифа Емил Нейков и двойката без Цветомир Малинов и Иван Янкулов. Това са така двете лодки, които участваха миналата година при младежите в Варезе. И за тази година вече имаме нови попълнения от юношеската възраст, която вече са младежи. И на тях им трябва малко повече време, за да, и на нас също, за да усетим и за да видим всеки един състезател в коя дисциплина би могъл да попадне, за да покаже най-доброто си и да направи най-доброто за класирането на България. Жени? Много сложен въпрос. Без отговор нямаме жени. Имаме само една жена, която е Десислава Ангелова, но тя вече е при жените. Не може да се състезава при жени под 23. За момента това е най-големият ни проблем, че няма нищо от женски пол, което идва отдолу, даже и при девойки. Много е трудно. Не можем да ги мотивираме, че ще се радваме, ако има нещо, което излезе. Разбира се, ще го стимулираме, ще направим всичко най-добро, но за момента е тишина. Съжалявам се толкова категорично, но така. Да. Контролът върху самото състезание, съдийски екип, всички останали технически служители, неясно ли сме, имаме ли ги? Всичко е ясно. Правилата на ФИС са такива, че съдийския апарат, който обслужва първенството и изцяло на ФИС е сега от съдите, ние осигуряваме хора, които са дубльори, помощници, за да може първенството да се проведе в такъв ред, какъв те изискват. И това е правило, което според мен е правило. Кой
ще организира антидопинговия контрол? И цяло тяхна организация, от нас иска само пробите 6. Как се казва точно? 6. Всичко друго е от сега нататък. Значи от миналата година те са си направили някаква техна организация за допинг контрол. До сега ние сме взели пробите, изпращаме ги в лаборатория, чакаме резултати. Всичко това е вече и тяхна организация. Контрол върху храната, върху транспорта, върху хигиената вътре в отделите. Да, организационния комитет и за храната, и за всяко едно спътващо транспорт също. Имаме отдели, които се занимават с това нещо. Те контролират най-вече храната. Всички мили са предварително съгласувани с отборите. Те са дали тяхно съгласие, и ако има нужда и на пътсе, ние само контролираме това, което трябва да бъде. Транспортът е същото нещо, болгарска фирма, но тя е изцяло под контрол на организационния комитет, защото трафика на хората, пристигане за пътуване, информация, която само ние. Благодаря. Колеги, ваши са. Очаквам вашите въпроси. Аз само пропусна да кажа, че тази година патрон на т.е. световното правителство ще проведе по патронажа на госпожа Мария Габриела. Тя е дала съгласието си. Има само съгласие от Европейската комисия, която ви дава право да бъде патрон. По отношение на това, които държави ще участват, не знам, Русия наказани ли са от международната федерация? Аз нямам информация, нямам и заявление от тях. Мисля, че са наказани. Значи общо участваме около на крайните на 50 държави участваме. Тук към вас един въпрос към госпожа Нейкова. Първо към вас, поредното световно първенство, голям форум, който го правим без втори вреден канал. Говори се за стадиони, за басейни, но не и за втори вреден канал, дори и Томас Бах лично беше тук. Оказва ли се, че това е един повече бизнес проект, отколкото спортен, вашето мнение. А да се уточня Нейкова, какъв процент възможност тези създатели, които ще дадат тук, да ги видим на Олимпиадата и в Париж? Първо дамите. И както вие ще стигнете. Подготовката за участието за Париж започва тази година. Тази година световното първенство за мъже и жени е мястото, където ще се покриват олимпийски квоти. Надявам се с резултатите, които покажат състезателите през тази година, да успеят да се класират, да участват на световно първенство за мъже и жени за покриване на квоти. Така че в процес на работа сме и няма как да дам точно проценти колко човека биха могли да участват в покриването на олимпийски квоти, защото процесът е първо започва и се работи върху тази цел, участвато ни в олимпийски квоти в Париж. Надявам се, колкото се може повече. Относно въпроса за тъй наречения втори вреден канал, който реално се казва Екопарк Марица, само да припомня проекта за хората, които са го позабравили, че това са 656 декара, нова гора за лисяване, 105 декара е самото водно огледало. Самия канал е 2100 метра дълъг, 45 метра на основната ширина, с едно уширение до 96 метра за водни спортове, лайтбординг и така нататък. Като имат предвидени три връзки с сега съществуващия канал, на старта, след финала и на малко след 1000 метра заради канокаяка. Отделно от това 37 декара езеро с 16 острова за гнездене на редки защитени птици и 20 на атракции по този тъй наречен добиващ гребен канал, както ви казах, 2100 метра дълъг, 105 декара водно огледало. Но, имаме няколко пречки, имаме избран изпълнител проектант в далечната 2012 година, това е повече от 10 години. Имаме един частен 14 декара или 500, 14 декара и половина, не е по средата на трасето, но в трасето собственост на английски инвестиционен фонд, за който в 2019 имахме някаква договорка да го закупим на две равни вноски
година не се случи поради COVID-криза, липса на финансови средства и така нататък, но разговорите продължават. И това вие сте прав. Спорен е въпросът дали е типично спортен обект или е обект за рекреация, пловдивчани и всички гости на града, тъй като вие виждате, те са първенства, дори и в периоди, които са всяка година, те са по 5 дена, една седмица, 10 дни максимум. През другото време това ще е за широко обществено ползване. Този проект, лично мнение изразявам за мен, е хубав за град Пловдив, би могъл да дава добавена стойност, би могъл да спомогне за развитието на града. Но в крайна сметка бъдещето ще покаже, че ще се реализира. С благодарност за времето, което ми отделите, за информацията, която получите.